Като че прошката противоречи на истината. Обаче истина без любов е жестокост. А любов без истина е лъжа. В тия две крайности ги няма Бог. Бог е там, където любовта е съчетана с истината и Светия апостол Павел много ясно го казва това нещо. Че любовта на неправда се не радва, а се радва на истина. И целта на пребъдването ни в истината трябва да е пребъдването ни в любовта. Иначе сме извън Бога. Светия първомученик и архидиакон Стефан, той ни отрече истината. Много ясно изобличи грешките на уния, които бяха против него. Обаче отказа да мрази Светия първомученик и архидиакон Стефан. Света в такива случаи казва: ти си прав, защити се, ето това е справедливото. Обаче Христос каза точно съвсем нещо по-различно. Той каза: обичайте враговете си, благославяйте, които ви проклинат, добро правете на които ви мразят и се молете за ония, които ви хулят и гонят, за да бъдете чеда на вашия небесен Отец. И това изглежда трудно, но точно в това е силата на християнина.